Здравейте хора, аз съм 3xBG и в днешното видео ще ви покажа моя локар. Няма много скинове, но не са с нула, разбира се. Преди това може да ме съпортнете лай чаша, е така, се пиша accept и да. Така, първото нещо, което ще направим е лоудинг скинове, защото аз нямам много скинове и ако ви покажа скинове, това ще е една минута. И затова по-добре сега да почна от лоудинг скиновете. Няма много, е, това са ми всички. Тук така бързо ще ги прещракам, защото според мен няма смисъл да ги казвам едно по едно. Нямам яки, но просто така съм си отбелязал и си ги правя, нали, автоматично да ми се сменят, рандом. Имам от, мисля, че от 6 или от 5 ми имах май. От 5 до тук сезони имам. Така, това са ми лоудинг скриновете, това са абсолютно всички. Музиките нямам, разбира се, много имам тъпи музики, просто така ви показвам. Нали, от тези сезони, той сте много як, но ми писна. Тук банерите нямам, нали, не са яки, нямам, имам малко. Това са всички. Раповете. Тук на Deadpool, Dark Pack, 7 сезон. Миналия сезон. Тук още разни работи. Така, така. Имам разни рапове, но безинтересни. Така. Ще ви покажа. Не, да, ще ви покажа, че без това и показах. Ще покажа паднията ми. Какви имам? Нямам много. Тук има и силва на това. Нали, не са, аз не ги ползвам много. Понякога си слагам само е това. Или понякога въобще не си слагам нищо. Нямам много, е, това са ми всички. Имам доста яки, които като това имам много яко. Това. Особено това. Това, ако се сложи това. Или това, особено аз това само го ползвам. Макар че много не си личат, но време за танците. Само е модовете, така ще ги покажа. Ninja Style на, на това Капитан Америка. Скултинг, Бъг Даун, Фрифол, тук на разни джиу-джитсу, Кипти Мел, така китара, някаква свири то, 2 плюс 2 е 4, 5 сезона, разбира се, ох, чакайте. Тук имам и имам разни тук работи. Които не са, нали, яки, тук емотите нямам яки и спреловете не са нищо особено, всеки море. И тук топките не са ми много, имам 5. Така, глайдерите. Нямам много глайдери, това са ми всички. Тук това, аз не съм си го купувал, просто до Epic Games ми го даваха, но той е, че струва 1200 май V-Bucks от Item Shop-а. Тук този глайдер, който е много як, но почти не се вижда като го използвам. Аз използвам най-обикновените чедърчета. Този клип съм го заснимал в началото на сезона, да знаете. 2020-та наистина 2020 готин на метал. А така, не на метал, готино падане. Кирките. Нямам някакви кирки. Това са всички. Ще кажете, че са много малко, но от сърце. Тук PlayStation Plus, 8 сезон.
този сезон, миналия сезон на Dice King наистина много, много с всички силове, нали? Много яка кирка. Тази изключително яка кирка, много ме кефи, заедно с тази. Тази, просто нямам думи, тази на Red Knight Frozen X. Не е от най-добрите, тази просто няма да я коментирам, тази няма да коментирам. Тази колбара е много яка кирка. Тези мечета не са яки, не съм ги ползвал. Та кирка просто няма да думам. Тази няма, тази няма. Тази братва е изключително яка, няма просто какво и кажа друго. Тук тази не е яка, та не е яка, та не е яка, тази пет сезон не е яка. Тая подаръците е понча. Наистина страхотна кирка. Просто се чуйте. На Ирис пака. Минали сезон, този сезон пак. На Battle Pass този сезон, това си я купих тази кирка, отпред много ме кефеше. Banana X, Save the World кирка, кучето на така кажем, кирката на кучето. Driver, изключително яка кирка. Icebreaker, нямам думи, просто уникална кирка. Save the World кирки. Тази е брутална яка кирка и най-яката кирка в момента. Опа, опа малко ликнах. Нищо. Тук разни ранички. Не са нищо особено. Тук на Ice King Maxnut, разбирах се. 8 сезон, 7 сезон, Save the World, Save the World. 6 сезон, миналия сезон, Дарк пака, Космонавтската, тук на тая, на Sky раницата, на Банана, тук не знам каква тази кирка, тези ранички са от този сезон, не се очудвайте. Тук на някакви лисици, някакво смешно на метал, котка, ръкавици тук така, крилцата, тази, даже не знах, че имам тази раница. Никакви яки, това на метало е брутално. Тук някакво са опитали нещо на метало или диджейско на метало 6 сезон. Опа! Така, скейтборди, 8 сезон, пак безплатна, PlayStation Plus, тук някаква тъпа раничка, PlayStation Plus, Iris раницата, тук Backblink за, нали, Backblink за 200 V-Bucks, тук изпълняваш мисии и тук изпълняваш мисии раничка. Не, това си беше от Battle Pass, не съм много сигурен. И най-вече скиновете. Това са ми скиновете. Има и надолу още. Няма ги ликвам. Deadpool. Тук пирата Джак. Шук кафе, бърдато, хо-хо. Fate, no jack skin. Особено с последната му форма. Наистина, признавам си, яка е. Майя. Така съм си направил, не ме кефи много, но бива. Хибрид, някаква нинджа, чак да си макла раницата, да гледате яки скинове. Кой бях стигнал? Да, тук до Майя, хибрид, много як скин, някакво просто говорим. Линкс, ставам. Мидъс, въобще не знам. Не знам какво се го правя с него. Не съм играл. Играл съм рядко. Не е як скин, но тази Save the World. 8 сезон скрития. Скрития скин, така да кажа. Dice King Maxnut. Всички форми имам. Червената на едно кефи. Той е Maxnut пак, 7 сезон, тайн скин. Maxnut.
Най-много ми кефи тази форма или пък е тази за мръдната. А за втората форма ти се оплаши, аз си минал там в Power Peak и гледам някакъв ключ и си го и си взех втория стайл. Save the World пак. Тука, че не знаех, забравя как Зенит. Макснат. Не ме кефи особено. Да, пак просто няма да ми погледнете врат този шадо. Просто как да си го вземете? Но як пак. Банана, няма думи, ставам то скин. Този сезон не ме кефи. Този сезон, чакай, какво ще има? Да, просто нямам думи, пак нямам думи. Як скин, много як. Този от преди не си перли игра с него. Сигурно старите ми абонати знаят, че отпреди само 100 скини игра, защото най-много ме кефеше. И защото имах тогава 10 скина. Осми сезон. Банана. Имам двамата банановци. Полдър. Най-лош скин. Това просто нямам думи. Санта Крус. Макснат. Не, никак си, никак лош. Нямам думи. Скай. Само взел съм и Дарк формата заради мечовете, защото са много яки. Тиентина. Трок. А, той има стил. А, да, имаше един такъв стил. Трок. Просто много грозен скин. Вентурион. Страшно як скин, просто не знам. Ви кажа за него. Рибок, как да не вземем тоя шериф? Погледнете го. То гледайте го. Просто нямам думи за този скин. Динамо, всеки харесва Динамо. И Респака не е нищо особено. Той е PlayStation Plus скина. Просто нямам думи. За този скин просто го подминавам, нямам никакви думи. Всички скинове от PlayStation Plus са грозни. Гледайте го, така ще си. Аз примерно се кефих на той, като си го взех. А сега брат ми се повръща от него. Той скин. Мамута. Този пак. Аура. Брут Гънър. Булсай. И Найтлайт. Тези скинове са особено Булсай. Бухусей, защото Тифу си го взе и аз исках много си го взема, но преди ме кефеше, не знам защо. Но хора, това е за клипа, няма повече други неща, казах ви всичко. Това са ми скиновете. Не са яки, но колкото толкова. Не забравяйте, support creator, лай чаша, винаги помага на мен. И нещо друго няма какво ви казвам, освен да пръснете лайка и така subscribe бутона. Айде, довиждане.